Рекордът за превишена скорост е 149 км в час при ограничение 60. Нарушението е заснето от стационарната камера край 7 км. На преминалия с 89 км над позволената скорост шофьор на софийски Мерцедес е съставен електронен фиш в размер на 650 лева, като глобата е била платена. Втория рекордьор в кавички е преминал през стационарната камера край 7 км с 136 км в час при позволена скорост 60 км, като за превишената скорост му е съставена глоба в размер на 550 лева. Водачът е 34 годишен шуменец. Шофьор от Сливен, профучал край камерата на 7 км с 130 км в час, е трети в негативната класация. За нарушението му е съставена глоба с фиш електронен в размер на 500 лева. Последните двама не са си платили глобите, не са се възползвали и от това да си платят размера на глобата в 14-дневен срок с съответното намаление. 135 са водачите, засечени през първите 6 месеца на годината да шофират с алкохол над 1,2 промила, сочат данните на областната дирекция на МВР. По тези случаи са образувани съответните бързи или досъдебни производства. 108 са водачите, които са установени да шофират в нетрезво състояние, но промилите са били под 1,2. Близо 1520 са санкционираните шофьори за неправилно спиране или паркиране. От тях с фиш са глобени 1277, актове са съставени на 241. За неспазване на знаци, предимство или сигнали са установени 578 нарушения. Пътните полицаи са санкционирали 1383 водачи, които не са използвали обезопасителни колани или каски. 370 са нарушителите, управлявали моторно превозно средство без задължителната застраховка, гражданска отговорност.